Здравейте! Аз съм Глория. Каня ви на моят юбилеен концерт в Арена Русе на 21 ноември. Начало на спектакъла 19:30 часа. Мои специални гости този път ще бъдат Тони Стораро, Остата, Симона Загорова, танцов театър Найден Киров с ръководител Богдан Донев. С Дани Милев Бенд и Балет Фейм ви очакваме. Елате да отпразнуваме за трети път моята музикална приказка. Билети в мрежите на Ивентим, Грабо и ePayGo. Гръбни новата Дерби кола. Без консерванти, без аспартам, с по-добър вкус. Естествено от Дерби. Заледена с настроение. Аз съм Поли Паскова. Насладете се на красиви 100 неща, моя нов музикален албум. Догоре чашите пълни, как душата да спре да боли. Всеки има своя рана. Тези песни са част от моята душа и вярвам, че ще ви докосна с тях. Не ставай камък сърце. Красиви 100 неща. Новият албум на Поли Паскова. Представя Pioneer Studio. Дотекла е вода студена. Питбул Energy Drink. Разкъсай оковите. Бъди различен. В край от богове избран, в слънце и звезди облян съм, родена и пораснала. Зайди, зайди. Търсете Татяна и нейният фолклорен албум. Горда съм българка, събрал в себе си богата палитра от Родопите. Македония, Македонска хубав. Тракия. Стано. Ще остана на дедите в бащината им земя, за да бъдат светли дните на България. Татяна, горда съм българка. Представя Pioneer Studio. Последвайте звездите на телевизия Планета в Инстаграм. Последвайте звездите на телевизия Планета в Инстаграм. Официален профил Планета Official TV. Официален профил Планета Official TV.